Така. Айде го тълси, в момента правиш клип. Добър ден, колеги! Виждате едни ненормални същества днес. Начело с глобалния модератор Явор Пенев. Вече е мокър тотално, почти е изперкал. Технически проблеми много. Кал, дъжд, злато бол обаче и за това не се отказват ненормалниците. Дъжд, ето го. Оператора е много мръсен и затова по-добре да не... Ред злато, ред песък, ред камъни, ред вода. Да, ето е и драгичката, много функционална. Току-що изпадна цялото злато от нея. Анаконда едно претърпя временен катаклизъм. Анаконда едно си еба майката, защото свърши бензина. И вече е тотал щета без гориво. Да надникнем в кутийката. Вътре шапката е върху амарината, това значи уволнение. И ето ги двама не много добре с умствения багаж, особено единия голия. Но въпреки, че е страшно мокър, момент, че се подхвърне, падна, той продължава. Продължава, защото самородките са отново технически прекъсване, отново проблемация, разпад на техниката. Това бе чупило, бе! Какво да напразва, че се е чупило? Откъде си изключил тази система тук? Има ли нещо да се скрути? Всичко си еба майката. Любе. Хубаво да не му бъркаш от газа. Ето го целият мод. Ореола на жаките. Тук само ето тук мъртви. Чакай, бе, май не вече избит. Вече избит тотално. Аз съм дотушите си ми пълни скал и вода. Хикс, ел! Това не трябваше да става. Момент да помогнем на колегата в беда е. Изключи тази.